bravo. Не мисля, че съм била на повече от 12 години, когато в една много приятна привечер се прибирах с мама. С нея много обичахме да ходим пеша до центъра и обратно. Имаше младежи, които наричаха себе си скинари, носиха кубинки, черни дрехи, бръснати глави. Просто се стреснах и усетих как корема ми се сви. Момчетата седяха на последните чинове, аз седях на първия. Още с първите учебни дни започнаха да подхвърлят разни обиди, започнаха да ми кръщят педал, педерас, женчо. Започна с лични обиди към мен, като скапан мангал долен, умрял циганин, сапун. Но най-фрапиращ момент за мен беше, когато той написа: «Внимавай как се движиш по центъра, за да не усетиш острието на ножа ми, как удря главата ти». Въпреки това минавахме, един много силно се провикна, гадна маймуна, махай се от тука, започна да псува силно и мама адски много се стресна и помня много добре как ми стисна силно ръката и каза: бързо-бързо да минеме. Като защитна реакция аз избирах просто да изляза в междучасите, въобще да не оставам в класната стая и по този начин да избегна нападките им. Помня си, че една от учителките ме попита защо постоянно седя в коридора, какво има нередно. И аз си разказах, че момчетата вътре ме тормозят. Тя се вбеси, извика момчетата, каза им да се извинят и помоли всички останали съученици да не подминават тази агресия, да се застъпват за мен, за някой друг, няма значение, защото и самите те могат да бъдат обект на агресия в един момент. Искаш ли да се гушнем? Добре. Колкото и да е различно, ще се постави себе си с Мони, защото аз пък цял живот съм била обект на, нали, критики или погледи относно килограмите ми. Така че, независимо какво е нещо, което кара човек да бъде обект на някакви подигравки, хубаво би било да се научим наистина да, точно както ние се гледахме с Мони, да се научим да гледаме хората в очите, защото тогава малко повече ще ги разберем. И ако ние така се научим да гледаме на всички хора, сигурно с малко по-толерантни ще бъдем. Тези хора, щом не могат да се защитят, ти защо си там? Когато някой човек е паднал и не може да се изправи, какъв е смисъл, когато ти го подминаш? Просто трябва човек да си го избие от главата, че е по-виш от другия. Всички сме равни, етика. Бога ми, отидох в чужбина и видях как хората имат към мене предразсъдъци, понеже аз идвам от нашата малка балканска страна. Тогава, ако има някакво косъмче останало предразсъдък в мене, си изтри с гума. Изначално е важно ние хората да се научим първо да чуем проблема на човека или защо се е стигнало до някакъв проблем, без да етикираме насляпо. Това включва да проявим разбиране, дори да не сме съгласни на 100%. Затова само тогава бихме могли да изпитаме разбиране или състрадание към някой, дори да е извън нашето усещане за нормално. Да се научим да дадем малко аванс на човека срещу нас. Да видим какво точно иска да ни каже.